Стоп! Ако чуеш това, някоя финансова червена лампа може да мига за теб. Виж тези 7 признака и провери себе си. Първо, живееш от заплата до заплата. Парите идват и изчезват веднага. Второ, нямаш идея къде отиват парите ти. Това е най-честият капан. Трето, абонаменти, които не ползваш. Малки суми, огромни разходи. Четвърто, импулсивните покупки. Само едно и после още много. Пето, ползваш кредитната карта за дреболии. Това е най-бързият начин да влезеш в дълг. 6. Нямаш резервен фонд. Една повреда и целият ти план се срива. 7. Не гледаш такси и лихви. Точно тук губиш най-много. Ако поне 3 ти звучат познато, значи е време да си върнеш контрола. Проследявай разходите си в продължение на 30 дни. Само един месец и ще видиш истинската картина. Ако имаш нужда от помощ да подредиш финансите си, пиши ми.